Айдуци! Айдуци! Чичи Бойко, айдуци! Преди два месеца идва тук и ни, не знам къв бе, ама... Айде. Фансета май бе. Командо се го раздава тук нещо. Да пине да си да отмъкнат у нея специалните бациле. Ама им излекуваме мерако яко. То става тук? Некой бреца у оборо. Какви сте вие, бре? Муцулици? Джапонци ли сте? Нинджи ли сте? А? Е, сега че ви покажем какви сте. Кой сака полезни бактерии да ги тражи у хоре, маго? Пробиотико Веда Булгарика е Пулстек. Три полезни щама, баравар с патентованио Ацидофилус провити. Значи гласът ти, чревната флора, оправят се с имунитето и с холестерол. Веда Булгарика. Секретна пробиотична разработка.